майка ми доста ми е помогнала още в началото, в детските години. Тя ме насочи към рисуването. От мъничка започнах да се занимавам. Ходих на кръжоци по рисуване. Просто от първи клас непрекъснато съм, откакто се помня, къде се казва, винаги съм рисувала. Нито ден без чертичка. Истинският художник за мен е този, който създава красиви неща. Този, който оживотворява и дава живот и образ на невидими за очите неща. И мен ми се иска изкуството, което правя, да носи в себе си очарованието на невидимото, чудото на недостъпното за погледа. Тоест, за мен изкуството е като любовта. Просто то не изисква, то не се не заробва, не те обременява, то се самоосъществява. И си мисля, че изкуството трябва да покаже на човека, че живота е едно голямо и мистично таинство. Само по себе си то не може да бъде измерено с мерките на този свят, с земни мерки. То носи в себе си едни духовни реалности, които черпят своите сокове от небесни места, от съвсем други измерения. То борави с такива същности, които просто не са от този свят. То не може да се измери по законите на този свят. Изкуството е по-скоро вуал, отколкото огледало. То е вуал, през който проглеждаме и преминаваме в една друга реалност, в един друг свят. За мен този свят понякога е по-истински и по-реален, по-жив, защото в него черпя радостта в живота си. Там душата ми се радва истински, защото тя обитава точно този свят, в който дърветата цъфтят, в който има цветя, птици и ангели, тече вода и е спълнен с една мистерия, с нещо много красиво и чудно. Това е изкуството за мене. Всяка картина художника до някъде рисува себе си. Търся себе си, се опитвам да бъда искрена във всяка картина, макар че си мисля, че понякога малкото искреност е опасна. В същото време и прекалено да си искрен също е пагубно. Просто мъдростта за мен е в мярката на нещата. Божията воля да ме води и в един момент дори мисълта и ума, които са насочени към знание и волята, която насочва към действие, не ме е блазен толкова, колкото да придобия вярата, която ми дава упование и надежда, която не си задава много въпроси и която просто ми помага да изчаквам търпеливо. Цвета е като думата. Просто много е важно какви мисли допускаме в себе си, защото мисълта, според мен, тя дава живот на словото и на думата. А думата сама по себе си е голяма сила. Може да носи и смърт. Така и цвета си мисля, че е много важен в живописта. Когато рисувам специално цветята си, аз дори не се замислям какви цветя рисувам, понякога дори как трябва да направя формата или листенцата. По-скоро се води от едно общо усещане за хармония, за покой, за мир, които трябва да обгръщат моята картина. И всичко е подвластно на цвета. Самото съчетание на топло и студено, самата игра на цветовете, самия разговор, който се води между цветята вътре в картината, между цветовете като топло и студено. Това са много важни неща. И крайна сметка целта е да стане картината живичка и просто да ти я заговори. И самото послание за любов, за красота, за нежност да извира от нея. Като рисувам, просто влизам в друг свят, в моя си свят, където съм истинска, искрена и самата себе си. Опитвам се да ловя този миг, в който са събрани красотата, хармонията и покоя, за които копнея душата ми. И когато се потопя в този миг, в този свят, тогава бих казала, че съм щастлива. Все си мисля, че истинският вярващ човек, за да се наслади на истинската и на съвършенната радост, която идва от Бога и от небето, той трябва да е преминал през изпитни, през страдания и през болка.
Това е съвършената радост за мене. Да не те докосне нищо, което идва от този свят, да не те достигнат никакви обстоятелства, да не те обиди нищо, което идва в този материален свят до теб, защото ти вече носиш съвършения мир и покой от сливането си с Бога и с Божествената същност. Това за мен е голяма тайна и аз се стремя към, точно към това, да усетя този покой, тази хармония и мир, които аз наричам с думата щастие. Това е за мен щастието, да се потопя в Божествения мир, радост и покой и да се насладя на всичко, което идва към мене в този живот, защото всяко нещо за мен е живо, всяко нещо отвъд материалните си измерения има съвсем друга реалност, съвсем други измерения. Просто трябва човек да има очи, за да може да погледне отвъд материалното, да има сетива, за да може да усети тази друга реалност. А това идва винаги, когато човек пожела истински в сърцето си и когато разпъне своето его на кръст, когато успее да унищожи егото си, амбициите си, всичките си стремежи към власт или себеосъществяване тук на тази земя. Просто има други реалности, други измерения за мен, друг свят, който е по-истински и по-жив, от който черпя своите сили. Това е моята градина с цветя, която като малкият принц на Екзюпери, който се грижеше за своята роза, така и аз се опитвам да поддържам и да се грижа за своята градина. И най-странното е, че колкото повече цветя човек къса от своята градина и раздава на хората, толкова по-богата и по-красива става тая градина. Това е най-странното и най-хубавото всъщност. Колкото повече черпиш жива вода от своя извор и даряваш на хората, толкова по-богат става твой извор. Аз по-скоро се вдъхновявам от вярата като жива същност, като живот в човека. Това е за мен истинската вяра, това е живот и начин на живот. Щастието е начин на живот, а не цел. Това е хармония със самия себе си и с Бога, а не хармония с другите. Аз така си мисля, че просто вдъхновявам се от живите неща, които са творения Божии. А за мен е всяко нещо, което ме заобикаля, е съвършено. То е Божие творение и аз мога да се зарадвам на всяко нещо, което виждат очите ми. Топлите цветове отварят сърцето, душата, разтварят ги като цвете. Докато студените цветове носят по-самотност, съзърцателност, едно отделяне, може би, от светлината, от топлината. Различно е въздействието на всеки цвят. Наистина много важно как се използва цвета. Себераздаването и отдаването за мен е много важно за един художник. Да отдадеш всичко, което имаш, за да можеш да се изпразниш вътрешно, духовно и отново Господ да налее в тебе съдържание. Това е като да бъдеш нов съд и нов мех, който Божествената светлина да влезе и Господ налее ново вино в него. Много е важно човек да се отдава и да се раздава до край. Тогава един художник е истински. Щастието и любовта не могат да се дефинират, нито да се определят. Те са вече категории от вечността. Всяка картина действително е преживявам дълбоко, но има рисунки, специално с цветни моливи, които са ми много скъпи на сърцето и много ми е трудно да се разделя с тях. Няма незаменими неща или нещо, напротив, дори си мисля, че когато човек гледа напред, той просто е отворен за нови неща, нови експерименти, нови творчески решения и не трябва да гледа назад, а само напред. Изкуството е като любовта. Просто тя се самоосъществява, тя не те кара, не те задължава, не ти отнима свободата. Не те заробва. Любовта и творчеството са свобода. Много е важно човек да усеща свободата и да може да лети. Това е много важно за един творец. Той като в любовта. Да бъдеш истински. Господната светлина влезе в човешката душа и те прави свободен. Тогава, когато не може да те засегне нищо от този свят,
когато си далеч от материалните преживявания, ако и да живееш тук на земята, но просто твоята душа обитава друг свят, който е по-истински, по-жив и оттам черпя извора на живата вода. Божествената красота и светлина, те са вътре в мен. Човек е като пламъчето, като свещичката, много лесно може да загасне. Той е като цветето, лесно може да го пречупи някой, но в същото време и той е жилово, може да устои на много явления на природни. И аз си мисля, че човека като пламъка не само може да блести и да пръска топлина и светлина, но той може и да изгаря. Човек носи в себе си любовта, но носи и омразата. Той носи в себе си рая, но и яда. Живота е едно велико тайнство, една мистерия и едно чудо. И когато той открие в себе си това, той ще има нужда да се раздава на другите. А когато всички разбереме това, просто земята ще стане много уютно място за живеене. Да се наслаждаваме на една роза, на едно цвете, без да се опитваме да поставяме корените му под микроскоп. Така и с живота. Просто нека да се наслаждаваме на живота, без да се опитваме да го анализираме и да мъдруваме върху него. И така да се обичаме.